Добре дошли в Patricia and Amir Beauty Center. Център създаден в Ливан от месец юни и в София. Услугите, които предлагаме в центъра за лице и тяло, са криолиполиза, лазерна епилация, хидрафейшъл, пърк, мезотерапия филорга, химически пилинги филорга и силвер термал. HydraFacial е технология от ново поколение, комплексна грижа за лицето. Тя работи с вакуум и специални серуми на принципа на технологията Vortex. Представлява завихряне на течност и въздух като торнадо, благодарение на което серумите достигат дълбоко в кожата и помагат за нейното изчистване, регенериране и дълбоко хидратиране. Резултатът от терапията е премахване на комедони и черни точки, хидратация, помага при акне и розацея, финни линии, пигментни петна, турбички под очите, слънчево изгаряне, детоксикира, неравномерен тен, балансира мазна кожа с разширени пори. Комбинираме процедурата HydraFacial с мезотерапия с пистолет Pistor Alliance, респективно с продукти Филорга, и завършваме персонализираната процедура с маска Филорга с хиалурон и електропорация, неинвазивна мезотерапия. Elysion Pro лазерна епилация гарантира дълготраен ефект при светли и тъмни косми, съчетан с максимална грижа за пациента по време на самата манипулация, благодарение на вграденото охлаждане на уреда за епилация, системата Crystal Freeze. Това е и причината лазерната епилация да няма странични, нежелани постпроцедурни реакции. Процедурата се извършва целогодишно, с изискване да се употребява слънцезащитен фактор 2 седмици след процедурата по епилиране. Биологичният ефект, който ни показва ефективността, е перифокулярната едема. При високата енергия изгаряме фоликул и водата от капилярите се изпарява и отива на повърхността. Епидермиса не позволява на тази плазма да премине над него и се получават тези мехурчета, които гарантират ефективността на лазерната епилация. Криолиполизата е неинвазивна алтернатива на липосукцията. Ефективно редуцира локалните мазни натрупвания с помощта на контролирано охлаждане. Методът е базиран на естествените процеси на тялото. Апаратът работи с два апликатора, които засмукват мазна тъкан в желаната зона от тялото. Кокун изстудява третирания участък на минус 8 градуса. Продължителността на процедурата е 70 минути на зона. Мазните клетки, които се изхвърлят от организма чрез лимфата и черния дроб, след процедура 20-30% от мазните клетки в зоната са унищожени. Естествените метаболитни процеси спомагат за изхвърлянето на останалите мазни клетки. Ефектът на процедурата продължава 2 седмици след неинвазивната терапия. Зони на третиране – корем, седалище, бричове, бедра, ръце, колена. Пърк е уникална хибридна система с RawFlex технология на накрайниците, благодарение на която нежно се отстранява повърхностния рогов слой от мъртви клетки. В същото време кожата се насища с антиоксиданти и хидратиращи съставки. Ролевият накрайник помага на порите нежно да се разтварят, за да поемат природните съставки на серумите. След процедурата в салона, клиента отнася серума вкъщи, където го използва, за да поддържа резултата. Thank you.
Терапията Urban Response е изключително подходяща процедура за начало на всеки един курс от персонализирани терапии. За всеки един клиент с цел почистване и подготвяне на кожата за въздействието и ефективността на синергетичния ефект от последващите процедури и превантивна мярка срещу замърсяванията на кожата от околната среда. HIFU е процедура ултразвуков лифтинг. Въздействаме в дълбочина, без да нараняваме повърхностния слой на кожата. Процедурата е с ефект на неинвазивен скалпел и възстановителният период е 6 месеца. Следваща процедура се препоръчва след 3 месеца. Vital Injector 2 е първия пистолет с вакуум за мезотерапия. Процедурата се комбинира успешно след HIFU. Характерно за Vital Injector 2 е, че едновременно се правят обождания с 5 или 9 игли. Новата серия козметични пилинги на Silver Thermal съдържа добре проучени концентрации на хидроксикиселини, които се използват за третиране на основните проблеми на кожата – пигментни петна, акне, бръчки или отпускане. Още от първата процедура кожата е обновена и възстановява своя красив, безупречен вид. Комбинираме антибръчки пилинг с новата терапия на Silver Thermal – витамин С. Целта на терапията е да неутрализира свободните радикали и да се бори с фотостареенето на кожата. Комбинираме Light Peel на Filorga, пилинг, който е подходящ да се използва 365 дни в годината, с дерма-ролер, мезотерапия на принципа на микронидълинг. Ефектът от процедурата е продуктът да проникне в дълбочина при по-плътни кожи с цел обновяване на порите и регенериране на повърхностния слой. Заповядайте в Patricia & Amir Beauty Center. Очакваме ви!